Стърхекси, както виждате, днес отново играме Batman Arkham Origins и така. Продължаваме, сега какво трябва да правим. Поне остата му да се отваряше, така. Tap level up, така, какво имаме тука. Every time you level up, you earn an upgrade point. Добре, взимай си upgrade point, това си го знаем. These points can be spent to unlock upgrades and improve Batman skills and equipment. The upgrades are divided into 3 categories. Така, имаме 3 категории. Да видим коя категория да си изберем. Значи Control, Core Controls References, значи Close Combat Upgrades, Invisible Predator Upgrades. Не, това не ми трябва. Може би това. И Impact Resistant, Outer Shield Set. Момента, това е. Така. Другите бяха това, което... Така. Тук нямаме нищо. Тук имаме за тия простики. Добре, как да го движа това? Има ли начин да го движа? А, имаме. Така. Ехе, то тук има толкова много. Значи... Space Hold Run and Climb, Control за крауча, това би трябвало да съм го, това ми е лърнато, да. Значи, ще си вдигна това и повече точки нямам, прекрасно. Говоря и също така прекрасно, може би се чува. Дишам и говоря едновременно през устата, просто е много забавно. И така сега, какво трябва да правя? Space Use, така. Я да видиме някоя нова мизийка, така да получиме. Killer Croc. I pity his cellmate. I don't. Let's see what else is on the drone's hard drive. Each of them gets one of these envelopes. Кога е имало дрон, бе? Това не съм го видял. Wilson, Deathstroke, military, subject of a failed medical experiment. Failed, you say? Garfield Lens, aka Firefly, burns on that. Firefly, that might give him, eh? His obsession is going to be his end. How unlike anyone I know. Here's a face I don't recognize. Copperhead. Strange. These reports reference a male, not a female. 14 escapes, huh? Well, you won't forget not. What the? Floyd Lawton, aka Deadshot. No. Says he's an expert sharpshooter. Suspected of many. Трябва се пази от той, ако се бие срещу него. Да не вземе да ме гръмне от някъде. Имаме лошо момиче, прекрасно. Ще я смажа. Ооо, искат да ме убият ли? Не! Бейн, по-добре Кейн да те бяха кръстили, бе! Голямото чудовище! Опасен обаче колкото него. Лошо. Must be how Black Mask got inside the prison. He uses torture for intimidation and entertainment. Eight assassins after your head. What are you going to do? I'm going to find out who is operating this drone. Make them tell me what they know. Then I'm going to find Black Mask and put an end to this. Ooh, she was Maja. Sir, I may be stating the obvious here, but you know that since you and I are the only people who know the Batman's true identity, those assassins will all fail their mandate if you just spend the evening here. They'll put innocents in danger to attract my attention. I can't take that risk. And you think it's a better idea to just put yourself in their crosshairs? I mean,
Защо не? Това е гениална идея. Добре. Той е много тежък, бе. Ужас. Top location added to the map. Така. Къде по-точно, че аз нищо не виждам на тренинг конзол. Trackdown да... момент сега, значи Баткейва. Аз трябва да изляза от тук ли? Оле боже. Трябва да си таковам комбат тренинга. Така и пише. Нали това беше това? Ох, хайде бе, тренинг конзолата се тая. Как се такова? Enter. Не! Как мога да си го waypoint на той? Ама... Добре. Той нещо не ще. Еми се тая, то се вижда тука. Давай! Run! Dark Knight Challenges. Супер. Така, тренинг от залата. Дай си да потренираме малко. Така. Батман. Ох, тия, нали тука много ги разбирам. Combat Maps нямам никоя. Тука нямам нищо. Къстъм, нямам нищо. Тук имаме нещо. Я да видиме. Така. Значи Free Flow Combat, Combo Takedown, How Multiplier и така. Enter. Да видиме. Каква простия сега ще направя? Колко ще ми е комбото най-много? И? Колко достигнах? Взех ли нещо? Направих ли нещо? Значи... Отключил съм нещо. Не. Това не е за мен. Дайте да отиваме директно към оня. Това го фейлнах много брутално. Направих само... Едно от нещата, дето ми се искаше, но... Какво да се прави? Знаете аз колко... О, това там много XP, бе! Така... Сейвинг... Така, аз как да... време да се качваме... Fast travel... Така... Добре, това ли е? Друго не виждам така по-интересно, би трябвало да е това. Я да видим това какво е. Custom Tower. Просто ти. Това не ми се вярва. Не, това трябва да бъде. Няма кое друго да е. Айде, това какво е? Не. Чакайте, айде. Ох, колко мразя да го... Така, on the Gotham City map selected... Да, само че как да го тракна? Как да го тракна? Абе, гледайте сега. Значи. Enter. Значи само на тия места мога. Добре, давайте да летиме. И не може, ако не се включи някаква анимация. Просто забранение му е на Батмана. Значи толкова време от тук не излязох. Ау, фърли се прилепчето. Какво приземяване само? Браво бе, върха си. Така.
Тъдъм, тъдъм, тъдъм. Тръгваме си на тук. Как се включиш оная простотия? Оням вижена. Сериозно ли контроли? Keyboard bindings, detective mod Хикса. Опа. Така. Това мога да го отворя, нали? Open. Оу, културно се отваря. I'm here! Каква съм аз? Bye bye, my friends! Attacking head on is a good way to get myself shot, and probably the hostage too, but they won't expect an attack from above. Nobody ever does. Така. Boom, bitch! Ха-ха-ха. Space. Здрасти мен, така. I can sneak up on a hostage taker by crawling through the vent. Спам! Дай, влизай! Бъди мишка! Докажи се, че можеш! О, хайде бе, факания крауч. Брат, спипахте! А то не мога да го бия. Тъй. Бум! Влизаме от тука отново и... Кой ще убия? Кой ще убия сега? Ей, тука. Директно през това! Това ще е брутално! Айде! Леко така дъската бъгна, се тая. Тук някакви чаленджи не ме интересуват. Няма бе! I won't hurt you. Споко. Така продължаваме задатка. Тъдам. Може би през това трябва да вляза? Не. Добре, даме нататъка. Нагоре. Ох! Ти ме нарани! Си платиш за това! Да, така. Припчета, изяща го. Отваряме. И... Така... This tower malfunction is from storm damage. I need to set up a crime scene and find out what happened. I should start by identifying the victim. What the fuck? Ей, това вече не го разбирам. А, значи... Victim's name is David Shannon, a Gotham Optics employee sent here to repair a faulty network tower. But what killed him? Scanning the DNA impact on the wall should provide an answer. Ooh, това е готино. Дама сега. Ой, тука. Така, да го сканираме. Сгубяваме нещо. О, това е толкова готино. Какво се е случило? Набирал си е човека паролюлата и... Това го е гръмнало или какво? Да. Значи... Пак тенерджи простоти... Дай ца ца да атакуваме, бе. Отпечатъци! Интересна работа. Мистер Бейкър е мъртъв, сър. Его тяло е възстановено от
the Diamond District just under an hour ago. Looks like someone's tying up loose ends. I can bypass the booby-trapped access panel with my cryptographic sequencer, but I'll need the encryption codes from the victim's access card. Reviewing the crime scene will show me where it is. Door locked. Така, това го минахме. От тука може би? Не? Пак ли? Така, what the fuck? Аз много не слушах, ама... да го видя кой е драскал. Тъй ли? Или какво? Нещо липсва. Добре, това защо? Чак сега такова, бе. Боже мой. Бъгава работа. Ей, суперменче, по-бързо. Защо не мога да вляза? Дъфа, бе. Какво, тук ли е нещо? ОМГ, бе. Не, чакай, исках да го сканирам. Така, давай. Това е някаква карта? This card has the codes I need to hack any of the network towers access panels. Охо-хо-хо! Значи, 0. Така. Repair. Хаквай, my friend, хаквай. AD, what the fuck? Сега какво трябва правя? Иди. Това отдолу ли бе? О боже, аз това докато го видя. Добре, евала. Оправихме нещата. Отваряме. И се качваме нагоре. Така. Тук ли трябва да тръгна? Не, тук не ми дава. Така, да отвориме това. Браво, бе! Браво, че поне мускул имаш. Окей, това ли трябва да го... да ти се не види! Хакваме! Сега пак една простотия. Не ме садвай! Хоп! Дайде! Сложна работа. That must be where Enigma set up shop. I need to pay him a visit. Ще трябва да стигнем до тука. Добре. И? Да, ние сме тук. Опа! Готово. Сетнахме факания чекпоинт.
Добре хора, значи стигнахме до тука и ще спирам. Надявам се път да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, оставете ми коментар и разсъмолите с моят канал. Здравейте всеки ден. Буричак с мен. Ще си видим следващия клип. Чао!